Говори Big Brother. Бай Георги да се яви в измисленото си студио. Здравейте, блуждаещи душици! В глобалната изповедалния YouTube. Аз съм Бай Георги и в навечерието на поредната сензация в БГ ефира, рестартирането на леко позабравения формат Big Brother, ще обърна внимание на видеята от кастингите, които от предаването споделиха в социалните мрежи. Не знам дали това е само пиар трик и пуснаха клиповете на най-нескопосаните участници, или за нещастие това ще се върти в ефира след няколко дни. Тръпна в неведение. Но да видим какви екземпляри са се явили на кастинг с желанието да станат известни и да се излагат в национален ефир. Здравейте, аз съм Александър, на 28 години и съм биволар. Още с първият участник от предаването вдигат летвата и показват един нетипичен млад мъж, който гледа добитък. Похвално. Интересно ще е да чуем повече от биволарят. По принцип, моите биволици няма че мина, просто примерно Стевка и оттам почна Стевка 1, 2, 3 и сега станаха до 300. Ами така де, кой ще ти мисли 300 имена, камо ли да ги запомни? То като с жените. Помниш първата и оттам нататък запомняш само бройката. Това са само мои асоциации, разбира се. Да чуем какво още има да каже младия биволар. Стевка номер 1 е по-специална, защото обича да се гушка. Ами първата винаги остава на сърцето и се помни вечно. А що ми обича да се гушка, тогава е съвсем специална. Аз в момента нямам сроден човек, ама може би скоро да намеря. Ако намеря любовта в Big Brother, може би да видим Стевка 1 на сватбата до ритуалния олтар. Абе, трудно някоя ще се пребори с конкуренцията на Стевка. Що ми на олтара ще е с нея, то май за по-лесно ще е да се вземат направо с Стевчето. Така и така насякъде явно са заедно. Не е гадно един бил да те олиже, гадно е ако те настъпи, тогава боли много. Бе, знаех си. Точно като с жените. И жена ако те олиже не е гадно, ама настъпилите цял живот се помни. Я да чуем следващия кандидат. Каква интересна професия или житейска история ще сподели с нетърпеливите зрители? Аз спал съм с мъже, но съм изключително голям хомофоб. Чакай, какво? Спал с мъже, но е хомофоб? Демек, като се види в огледалото и си налита на бой ли? Сега да не каже, че е и против татуировките или пък че знае, че не блести с много акъл, но мрази глупавите хора. Ми казва, че аз не съм човек и съм абсолютен психопат до мозъка на костите си и психар. Сериен убиец, исках да стана като бар, винаги когато ме питаха, не станах, за съжаление. Дори не знам как да го коментирам това. Но, каквото и да кажа след чутото, съм сигурен, че няма да се доближи и на хилядна по скалата на абсурдността до мечтата на участника да стане сериен убиец. Според мен той не е за кастинг в Big Brother, а за моментална намеса на институциите и в частност психиатричните заведения, където ще влезе и без гласуване на зрителите. Не искам и да знам какво го е спряло от осъществяването на мечтата му, да не стане сериен убиец. И малко се притеснявам докъде ще ескалира ентусиазмът и абсурда до края на кастинга. Какво мога да разкажа за моите татуировки? Ами това е, че колкото и странно на пръв поглед да прозвучи, смятам, че примерно след 100 години моите татуировки така ще бъдат възприемани като едно интересно, абстрактно произведение на изкуство. Надявам се след 100 години никой да не помни това участие, камо ли татуировките му. Или младежа май мисли да живее 100 години, или пък до толкова да впечатли с участието си в Big Brother, че след 100 години да се изучава в час по история на изкуството и да се анализират татуировките му. Май освен абсолютен психопат е и велик мечтател. Паметника на Христо Ботев вече ми е малко по-нацензурния период, тук ми е вече свръхнацензурния. ОПГ е организирана престъпна групировка, но ако съответно ме спрат полицаи, просто обичам полигена.
След този мастилен качамак продължавам да съм втрещен от лекотата, с която от устата на участника излизат невероятни братвежи с отрицателна стойност, но прави и впечатление, че той разглежда изкуството върху тялото си на периоди, така както вероятно очаква и бъдещите поколения да гледат на тях. Представям си и как полицаите го спират и започват да го разпитват за значението на всяка от драсканиците по тялото им. Спират се на ОПГ и точно преди да извадят белезниците да го арестуват, защото е от организирана престъпна група, и той тушира напрежението с обяснението, че това всъщност означава, че обича Поли Генова. Разбира се, не чухме за надписът, който всеки уважаващ себе си организиран престъпник с гордост носи на гърдите си – свобода или смърт. За това ще си позволя една малка импровизация по темата. Вероятно значението за думите е: ако ще ме заключат заради надписа ОПГ, то да мръ по-добре. С всичко съм спал в общини. Всичко, демеки из биволицата Стевка номер 1 ли бе? Мале, ако разбере Александър, защо бе, човек? И поради някакви си различни причини, било то за финансови или заради някаква позиция, която това ще ми донесе. Заради финансови облаги, значи това вече си е работа. Няма какво да се срамува човека, няма срамна работа. Заради позиция ми е трудно да повярвам. Освен ако не е изпердашил някой от продуцентите на Big Brother, за да го пуснат на кастинг. Нещо, което е много важно за мен, психичното здраве. Така, една тема табу в България, която не се обръща достатъчно много внимание. Човекът с нереализирала се детска мечта да стане сериен убиец, му е важно психичното здраве. За едно е прав, не се обръща много внимание и ползваме психично нестабилни хора за собствено забавление. Аз лично съм загрижен за психичното здраве на този участник. Надявам се и продуцентите на предаването да са го насочили в правилната посока и няма да го стимулират, като му дават още поле за изява. Дано следващия участник има повече разум, за да може евентуално да балансира малко. Не, няма да е тази. Здравейте, казвам се Силвия. Искам да вляза в Big Brother, за да стане известна една моя теория за светлинния човек. Аз съм абсолютна светлина. Аз не мога да се определя като абсолютна светлина, но съм абсолютно втрещен. До сега 3 от 3 или иначе казано 100% от участниците имат нужда от лекарска намеса. Бели ризи с дълги ръкави, които се вързват на гърба, и стая с меко тапицирани стени. Това да не е някаква нова идея на Big Brother и да е извратена онлайн лудница. Гърлено пеене. Едно от най-интересните неща, които разбрах при гърленото пеене, човек може да влезе в състояние, все едно се е напушил с няколко цигари, само с една м. Ей, верно бе, работи. Айде, замре бизнеса на дилърите на Джоджен. И още един стил знам в гърленото пеене. Мисля, че всичките го знаете този стил. Мика бе, знаем го всички много ясно. Миналата седмица в дискотеката имаше участие на Преслава и новата й песен точно така се казваше. Страшен хит. И ако си мислиш, че съм скучна, жестоко се лъжиш. Моят талант е да се смея. Освен да се смея, мога и да плача. И знаеш ли защо? Къв талант, какви 5 лева бе. Викайте санитарите, че лелята изплиска леге на нея ми и целия язовир Искър. Напрегнах се. Ще се видим след малко при следващия участник, а аз ще дръпна една цигарка. Здравейте, аз казвам Бо и се занимавам професионално с моделство. Бо, Господи, дай ми сили да издържа до края на това видео. Нивото в моделите в България мисля, че е доста ниско, за съжаление. Взимат се
модели, които са хиалуронови, силиконови. Не съм експерт, ама остенцата на Боже Господи какъв модел не ми се виждат естествени също. Аз съм девствен, в сексуален план е пълен застой. С риск да го обидя, защото може и да бъркам, но заради устните ли, говора ли, вероятно разкопчаната риска и увисената на гол врат вратовръзка, а може би най-вече заради бръснатите крак върху крак, мога да отгадна по кой пол точно си пада това Божие създание. Ако догадките ми са правилни, вероятно е в негов интерес да задържи девствеността си колкото се може по-дълго, за да не остане разочарован от това физическо изпитание, преди да е пробвал с нещо по-щадящо най-милото му. За мен да вляза в къщата на Big Brother, защото искам да се види, че младите хора можем да бъдем различни и в същото време да бъдем целеустремени. Ако трябва да избирам и трябва да съм честен, от първите 4 кандидати това беше най-нормалният. Ей, Богу, вярвайте ми! Здравейте, прекрасни хора! Казвам се Александра. Аз искам да вляза в Big Brother, защото мисля, че ще е много, много добър тест за моята психика. Ето още една участничка говори за психика. Сега, ако и тя покаже психически отклонения като останалите, вече нищо и никой няма да ме убеди, че това не е социален експеримент за онлайн психиатрично заведение. Не съм обързана, оле! Да, имало е много мъже, които са се влюбвали в мен през кочините. Да, предлагали са ми пари, за да спя с тях. Апартамент? Много забавна участничка. Сигурно и нейният талант като на предишната е да се смее. Дано и да не се разплаче. Не разбрах само дали е взела апартамента или е останала вярна на принципите си, или мъжа, който и го е предложил, се е отказал в последствие, като я е видял как се хили непрестанно като зелка. Обожавам да пускам бъзиците. Чувате доста редовно с някой друг бъзик под масата или на масата. Девойката дали знае какво точно е базик? Да не би да го бърка с език, защото тогава изреченията "обожавам да пускам езици" и със сигурност ще ме чуете редовно да пускам езици под масата или на масата, някак ми звучат по-логично. Излагала съм се на публично място, да. Си бяхме пинали в самолета малко и бях опикала малко тоалетната и даже беше излязла от самата кабина. От тогава не пия алкохол в самолета. Затова пък сега изглежда като да е обърнала 1-2. И какво е било това пиене, бе? Да опикаеш малко, та чак да потече по пътеката на самолета. Тръпна в очакване на следващия пациент, така да е, участник. Аз съм Георги Трифонов, на 22 години, от Монтана, България. Живейки в Германия, също така забравя малко българския, затова ми е трудничко. Да си млад мъж в Милано, бих казал, че най-хубавото нещо е самата енергия в този град и не само самата енергия, като цяло да си млад мъж. Да си млад мъж в Милано, енергията на града, ама не само града, ми енергията на мъжа. Георги от Милано в Германия май е забравил и да мисли на български, не само да го говори. Да, аз в момента съм милионер на 22. Млад милионер иска да участва в Big Brother. Абе, всичките сме милионери, споко. Особено младите и тия, дет по цял ден са в TikTok. За мен любовта е нещо, което няма ценност. Това е едно чувство, което ти не можеш да го получиш или по-скоро да го купиш. Да му бяха дали италианско-немско-български речник на младия Мерин Джей да си преведе какви глупости говори. Сега ще се опитам да преведа по смисъл. Любовта е нещо много ценно, защото не може да я купиш, а трябва да се бориш, за да я получиш. Вероятно нещо такова искаше да каже. Но ако предложи апартамент на пиянката, дет е опикала самолета, може и да получи малко любов. Нещо романтично на немски. На немски има малко романтични неща. Малко, ама са съществени. И тук мога да подскажа. Я, шнеле, вундаба.
Ей ти едно любовно излияние от романтичните филми след полунощ. Какво мисля за хората, които правят секса за пари? Има и други възможности. Ако на мен ми предложат, зависи кой ми предложи. В момента, в който някой млад милионер обмисли възможността да прави секс за пари, моментално буди съмнения колко точно е богат. Ама, де да знам, може па да си му е някакъв фетиш. Аз съм си хетеро, но да кажем, че някакъв момент, ако някой ми хареса до толкова, може бих спал и с мъж, не знам. Айде и тоя. Абе това да не е новия начин да си кажеш, че си хомо. Започваш с аз съм хетеро или аз съм голям хомофоб, като онзи другия и след това ама аз спя и с мъже, ама ако някой ми хареса, аз за пари. Ми спиш с мъже, бе, брат. Значи си хомо или най-малкото би. Какво значение има причината? Не мога да кажа, че искам да вляза да бъда известен, защото аз съм си достатъчно известен в нещата, с които се занимавам. Ти може и да си известен с нещата, с които се занимаваш, ама само в Big Brother ще се прочуеш с твоята хетеросексуалност с елемент на хомосексуализъм. Искам хората да знаят, че модната агенция не прави момчетата или мъжете гейове, нали те са си родени таки. Ама аз вече се съмнявам, че има гейове изобщо, бе. Те са си хетеро мъжете, просто понякога или изключително спят с мъже. Не съм и пищола, не си мога да бройка в тефтера. 100. Абе той пищола повечето бройки само ги е сънувал. Ама не разбрах сега 100 какво. Жени ли, мъже ли, биволици ли, мокри сънища или всичко общо. Здравейте, казвам се Ния Лалева. Откривам слабостите на живота. До 18 годишна бях монахиня, не съм ходила на дискотеки, след това ми се отгърна този живот и сега не мога да спра да му се наслаждавам. Демек до 18 е била под строгия ботуш на мама и тати и след пълнолетие, като се отприщила, не може се запре. Обикновенно такива потиснати деца изплискват легена в доста крайна степен, та чудно на къде точно е плиснала водица Ния. Да, имам много пластични операции. Очевидно не са в лицето. Ама то BBL е малко, колкото е така, че има. Това BBL даже не съм го чувал. Ама що ме малко, добре. Ама защо не е пипнала и лицето малко, бе? То с тия дрежки мъжете първо там ще гледат и като не им хареса, няма да разберат за другите корекции. Казвала съм се гола, но никой не знае, така че не се брои. Като аудитория знае за лайфкам. Но не се показвам с лице, без лице. Ама така кажи, бе. Ето за това няма пластични намеси по лицето. То надолу тезгяха е важен при нея. Аз си признавам, че съм малко старомоден и все още разчитам на добрия стар Hustler TV. И сега разбирам за LiveCam, но обещавам да ги проуча. И Ния отговори до някъде накъде и доколко точно се отразил девическия и живот до 18. Ами дано родителите и да се гордеят, че не са я пускали на дискотека до пълнолетие. И това е просто фетиш. На мен, нали, ми е готино и така, нали, прямо да се, покаже някой да ме види само за едни 5 минути и, нали, веднага cancel там на апа и, нали, чао. И не го монетизира. Ама как пък всичките така между другото или си пъхат някакви работи пред камера, или са хетеромачовци и спят с мъже. Пак после всички cancel и ни лук ял, ни лук мирисал. Казвам си Десислава Карамова, здравейте. Много от вас може би не ме познават, но съм сигурна, че са срещали част от нещата, които правя в социалните мрежи. Ами аз съм от тези многото, не я познавам девойката. Ама на фона на останалите ми е толкова нормална и скучна, че ще я прескоча. Да влиза следващия откачалник. Спънеш ли ме, паднали? Отново се изправя, спънали те, паднеш ли? Убива милост няма. Здравейте, казвам се Ивайло Иванов от град Плевен, на 23 години и аз съм рапиращия боксер. Толкова глупости чух, че от зор ще пропея. Пиволар, мафиот и изкукала леля.
Боже, какво доживяхме! Опикани туалетни, рападжия боксьор, да са примери светли. Айде карам нататък, да му чуеме филма, къв любовник е страшен и как е за трима. Мисля, че съм забавен. Интересен съм, умея да разговарям и да свалям момичета. Това също ми е едно от важните качества. Кое му е едното от важните качества? Вие разбрахте ли? Да сваля момичета, да е забавен, да е интересен или умението му да разговаря? Единственото нещо, което му куца повече от рапирането, е логическата мисъл. Но на кой пък му течеше гладко и логично мисълта до сега, та да очакваме този да е по-различен? Не знам точната бройка с колко жени съм спал. Може би около над 40. И този не си е водил бележки в тефтерчето, но поне е скромен в измислиците. Те горките май не разбират правилно въпроса и мислят, че пътите, в които са правили секс, са бройки. Мисля, че за мъж съм секс. Най-секси качеството от мене мисля, че тялото. Леле, ако знае какви алфа машкари ще има в къщата, които може така изневиделица да му отперят, няма да се хвали толкова с това тяло и сексапил. Но въпреки, че не загатна във видеото, може и той да тъче на двата стана. То май вече повечето момчета не подбират, ама правилно де, както имаше една приказка, гъспол нема. Здравейте, казвам се Живка от град Разград. Майка съм на 5 деца, имам 2 внучета и чакаме трето. С риск да обидя жената, но не мога да не попитам. Тези 5 деца през устата ли са излязли? Или за разлика от ния, тук корекциите са основно на лицето и в пъти повече от необходимото? Искам да вляза в къщата на Big Brother с една основна цел, за да спася моя син, защото бащата го отне от мен чрез съда. Ама Живка май е объркала предаванията. Big Brother не се занимава с семейни спорове и попечителства. Това си е за Жоро Игнатов и съдебен спор. Оставаме Живка и се насочвам към последната претендентка за пантофи от къщата на Big Brother. Здравейте, казвам се Вру, на 22 години съм. Сингъл ли си? Това е много сложен въпрос. Сложно е. Не съм сингъл, но и не съм обвързана. Евру. Колко пък да е сложно да кажеш имаш или нямаш връзка? Какво може да значи сложно е? Хем съм, хем не съм. Вероятно си има някой ходещ вибратор, с който от време на време се вижда. Правят разни неща и може дори докато ги правят, тя да си повтаря. Във връзка съм, не съм, не съм, съм. Във връзка съм, не съм, съм. Вече не съм. Ами сложно си е, вярно. Не го бях помислил по този начин. Жените изневеряват емоционално. А защо го казваме? Просто секс, както при мъжете. Защото при мъжете не само просто секс. Сега разбрах вече защо е сложно. Защото тя нещо май не може да си го обясни. Жените изневеряват емоционално, при мъжете е просто секс, ма не винаги е просто секс. На нас винаги ни е просто, защото не обичаме да си го усложняваме, бевро. Ние го правим по всяко време, във всяко емоционално състояние. И докато ти го мислиш емоционално, вероятно и твоя човек, с който не сте във връзка, идва върши работата и си тръгва, без много да го мисли. Аз бях Бай Георги, вие не мислете много, а споделяйте, харесвайте и се абонирайте за канала. Подкрепете ме като цъкнете на Супер Тенкс бутона или чрез някоя от трите опции за мембърство на канала от линка долу в описанието. Чао от мен и до скоро!